Анализът сочи, че най-активни в употребата на наркотици са младите хора между 18 и 30 години. В Разград е разпространена най-вече синтетичната дрога, маскирана като чай, а употребата на трева расте с бързи темпове, се казва в доклада. Дизайнерските дроги се продават с благовидните имена соли за баня, билкови тамяни и весел чай. Функциите и задачите на Общинския съвет на наркотични вещества се определя с правилника за организация и дейността на Националния съвет по наркотични вещества. И съгласно член 22, алинея 2 от правилника за организация и дейността на Националния съвет по наркотични вещества, Общинския съвет по наркотични вещества ежегодно отчита дейността си пред Общинския съвет и също така пред Националния съвет. През 2013 година са образувани 42 досъдебни производства, от които 3 за засяване и отглеждане на растения от рода на конопа, а 22 са досъдебните производства за разпространение или производство на наркотични вещества.